Здравейте! И днес ще се занимаем с вечерята. Получавам много въпроси, много писма, много запитвания как да ядем боба, това познато ястие на българите. Аз препоръчвам боб да се яде само и единствено вечер. Той е белтъчина и белтъчините се усвояват най-добре вечер, защото тогава стомашните сокове за тях са най-силни. Вечерята е важна и поради факта, че ако не сме успели да съберем необходимия грамаж белтък за деня, за жените е един, за мъжете е друг, за спортистите е различен, за хората в напреднала възраст е още по-различен, това вече всеки трябва да прецени за себе си. Ако не сме успели да съберем този необходим грамаж от белтък, вечерята е момента, когато ние трябва да го направим. Ето защо боба, като много силно белтъчно ястие, е част от механизма на вечерята. Нека да сме наясно, че винаги, както и да сготвим боб, винаги, абсолютно винаги, има някакво различно усещане в стомаха и червата след около половин-един час от всяко друго ядене. Затова, ако ядем боб на обяд, след 2-3 часа, така или иначе, колкото и добре да е сготвен, ще имаме някакви леки или по-сериозни стомашно-чревни неразположения. Това обаче се избягва вечер, ако дъвчем добре, ако ядем боба само и единствено с зеленчуци, както ще видите след малко, без наличието на хляб, най-вече на хляб, картофи, ориз и всякакви видове комплексни въглехидрати. Направим ли това, ще имаме една спокойна вечер и една спокойна нощ. Всяка вечеря започвам с един изцеден лимон, както знаете, един изцеден портокал и един изцеден грейпфрут. Това е задължително, ако искаме вкиселение от ежедневието организъм да започне да работи на алкална основа. Вечер не се ядат плодове. Плодовете са утринно ядене и те биха могли да причинят подуване вечер. Затова само ги използваме като сок. Така че ето моя половин литър алкална напитка, която докато приготвя вечерята, масата, всичко, ще премине през стомаха и ще седна с празен, чист и промит стомах. На здраве! И така, бобът е пред нас. Той е сварен, а след това запечен, заедно с задушените зеленчуци. Има моркови, домати и най-вече прясно зеле. Може да се направи с кисело зеле, но трябва да се внимава с солта, така че винаги е по-добре да работим с пресен зеленчук. Бобът е много силна белтъчина и за хора, които не спортуват, една порция е достатъчна. Порция около 200-250 до 300 грама. Ето това е една добра порция. Но ако сме хора, най-вече мъже, в активна възраст, спортисти, тогава към тази порция може да се прибави някакво парче месо или дори кюфте. Тогава белтъчините се засилват, само трябва да знаем, че прибавянето на месо към боба засилва неговата агресивност по отношение на бъбреците. Така че това не трябва да се прави много често. Както казах, ето една добра порция, с това пристъпвам към вечерята. И така, вечерята е готова. Боб
с зеленчуци, 3 листа от зелена салата и задължителните за нас българите люти чушки. Към това може да се прибави и чесън, разбира се, ако решим. Днес не съм бил особено натоварен от към тренировки и затова тази порция боб ми е достатъчна. Така че вижте как е и преценете кое ще е добре за вас. А аз ви пожелавам добър апетит!